И здравейте, българ, аз съм BGetoBG и тук до мен е най-чадо и днес играем Human Fall Flat. Трябва да щупим всяка тинараса и той камък, аз ще го щупа, става. Окей, аз кажа, помогна. Добре, аз почти да изтига. Така. Ако ви кефи играта, пишете някой в коментарите да пише. Да искат втори. Да направим поредица. Добре, сега трябва да го дигнеш и да го щупиш това. Ама тя, че не съм се хванал с дет. Тя, че аз не мога, но като хвана с едната ръка ми, но трудно да се хвана и с другата за нещо. Яйлай, помогни малко! Аз съм още нуб. Аз съм още нуб на тази игра. Не съм малко съм. Да бе, нуб, затова предното ниво го мина като най-големия про. Да, защото предното ниво се изискаше за силка и паркура. А ти си ползвал. Най-само, че ти играш играта от повече време и си по-зле в паркура от мена. Пази се сега, махни се. Давай, добре, да. Ти ще го напиши. Давай, ще пик един на кадинар, де. Аз казах кадинар. Щупи ли се? Не, жив. Здрав е, Дуня ще го докоснал. Ама не мен, бе! Разсейваш ма, бе, човек се. Дай, махни се оттам. Дай, че помогна, де. Не, махни се оттам. Ама дай малко надолу. Напред! Не. Дай аз так му да се хвана и да се насочвам. Така. Ето са точно напред, дай. Дай напред. Точно така, точно към кадинар сме. Готово. Не, още издав. Не, надолу. А така, да. Така ще стане. Дай напред сам. Готово. Айде. Седа махайте малко. Виж каква музика има. Да, музиката е много яка. Спря да не ни копирайт, да ми копирайтнат. Няма. Откъде знам? Лекичко само. Тя не се чува. Това са, трябва да го издърпаш. Аз ще ти помогна. Окей, направихме го. Не, вратата се отваря навътре. А. Дръпни и дърпвай. Я ти я дръпни. Аз да ти я щищил и да махна и камените. А не, ти ще се правиш. Махни ги. Добре. После има една каруца, аз това го гледах на той. Аз съм гледал това на No Tanks, дето играе. На No Tanks. Не, аз го гледах на Shadow. Аз съм на моя приятел. Това ли ти е приятел? Това, че има, че имената ви се приличат, не значи, че са приятели. Сега. Освен това да сме... Ай, махни го тоя топка тинар. Да сме честно, ти си измисли името, което е смесица на... От моя приятел Найтлуф и от това на Шадо Хекса. Да, не, аз го бях измислил още преди това. О, мара ти се, човече, не ми се прави. Аз бях при тебе, когато го измисляше. Абе, няма тихо, омръзна ми само да говориш. Абе, не, виж, е тук. Е, тук трябва така да го щупиш. Не, омръзна ми. Батерията ли ти пава? Да, малко, на 15% ми е. Дай пауза, да го става се зарежда. Пуснах го вече, сори. Така, тук сме положили. Кажи, че се зарежа, да не сме се лъжи. Защо ще мисля? Те буквално видях как ми пада батерията. Ма не, може да спомисля, че ги лъжим, че го зарежам. Тук, кво е важното? Ела, вземи пъчката, трябва да оставим тука и да се качим по нея. Не бе, виж. Какво? Абе, аз ще го мина по лесния начин. Не, ще го мина по още по-лесния начин. Чао. Какво? Сега трябва да ме катапултираш. А защо? Аз съм точно който пай крип, ти катапултирай мен. И може ли по-зле да се катапултирам, аз да ти отваря вратата, после да те заредя тебе и те се катапултираш. Не, давай, дърпай. Дърпай тая ръчка нагоре. Отивам да отваря вратата. Моля те де! Не! Да се катапултираме и двамата. Просто човече. Отивам да отваря вратата. След това един от нас ще се катапултира, ще отваря вратата на другия, ще дойде. Не бе, трябва да се катапултираме до там. Едновременно? Да. Едновременно да? Не бе, ти се хвани, просто ела тук и се хвани. Хвани се. Аз ще се хвана с едната ръка за ръчката и за това. Добре, ама само да не направиш нещо.
Това беше... Чакай, той ще се зареди. Не, да, трябва автоматично да го зареждаш. На другия край? Да, от тука. Не го хвана. Напред бутай. Да, опитвам се да го хвана. Окей, хвана го. Сега скочи. Скочи, бе. Що? А, се... Да! Какво стана? Бъгна се. Спри, бе! То. Трябва да го дръпна това надолу. Сега пък не мога да го... А, не се смога. Добре. Готов ли? Въртиш ли? Не! А, да. Още един път. Още един път. Още малко, давай. Върти се. Точно един път трябва. Тупо. Готово, отпускам. Чао се кача. Добре. Да те хвана ли за всеки случай? Да, хвани ма. Късно! Ти вече ме изстреля! Мислиш това да го сложи малко по-близо? Не, трябваше камъни да сложа. Самоубийца. Не, аз купя на мъж. Не бе, самоубийца. Защо? Трябваше да слагаме камъни, да разбием стената и тогава да те катапултираме. Аз ще махна това. Не, един е да го катапултираме, други да отвори вратата. Абе... Добре, айде, правим код, искаш. Това е план. Моя план ще е по-готин. Как твой план ще е по-готин? Ти. Няма бе, ще е по-яко, защото аз искам вече да се изстреля. А то ти преди малко сега ще не искаш, бе. А, не, аз имам една идея. Чакай да опитам. Да, като хвърлям катапулта на земята, той ще се самозареди. Това... Елай, помогни ми да го доближа по-близо и така като стане... Като е по-близо, ще можем да го направим. Дърпай! Окей. Дърпам. Камъка ще ни попречи обаче. Тома е камъника в момента. А, не. Успяваме. Дърпам! Не! Пускай се, самоубий си. И така той точно на ръба. Така ще стане. Сега трябва само да го побутнем леко. Не, така е добре. Аз ще го завъртя, ти бъди готов. Цецкото се да те хвана и този път? Ама първо ме ще чакай да те хвана, ясно? Не да я бързаш толкова да го пускаш. Защото аз се размазах. Пингвина стана на нищо. То аз не съм точно пингвин, аз съм нещо като... Пусни го де! Защо? Нали трябва да го пусни? Пусни го да го бутнем! Да се самозареди! Защо го бутаме? Да се самозареди. Нали смисъла да го бутаме беше да стане по-близо? А, да, всеки се знам, кой искаш да ми каже. Се рестартира самата система, бе. Да. Бутай. Бутам. Другата ръка. И с другата ръка бутам. А, шо бутам? Добре, можеш да спеш музиката вече. Този клип май ще бъде доста скучен, брат, не знам. Ама отнема доста време, докато се случи нещо в тази игра. Няма да можем да го бутнем, според мен. Ето! Бутай! Дигни го и го бутай! Бутам го! Май ще мърда, май мърда, май мърда! Готово, аз само трябва да го дръпна се. Айде, бутай! Добре ти! Да! Нещо не става! Това ми е лепа... А не! Да! Бутай! Чао! Не, аз умирам с тебе! Ау! Ау, бе! Колема ми! Аз? Да, падам върху колема. Сега трябва още един път да го завием, Алекс. Още веднъж ще го завъртя.
Сега трябва да сложим едно камънче. Защо камък? Не, да се изтряме. Трябва да го добъжим. Давай, върти бързо. Пи, фам. Но пак ще бъде. Ако го пуснеш... Но мисля, че пак ще бъде някакво за върти пак. Окей, въртя. Още веднъж. Ама няма ние, да не го изтъкна с ръчката. Добре, готово. Сега още един път вратни. Изглежда лесно, ама е трудно. Добре. Ай сега да се добъжим, бе да слагаш камъни. Да добъжим това нещо. Е така всички може да се стрят. Ти да би сега се опитваш да се стреляш, брат. Не дей дърпай! Какво дърпам? Ти искаш да се стреляш? Не искам да се стрелям. А какво правиш? Не знам, само се бъгна вътре. Добре, айде, хващи го. Защо съм сигурен, че искаш да се стреляш? Качи ли се вътре? Да. Не, не! Няма хвани да стане. За главата. Вече го направихме, няма да успеем. Хвани ма за главата. А-а-а. Ти не ма беше хванал тогава. Да, хванах се. Готово ли е? Каче няма да стане. Аз забравя да се пусна. Няма, то не може да стане така, брат. Нали видя, че се ударихме? Трябва да го добържим. Кого се ударихме нищо? Ударихме в стената. Ми дали ни трябва да фърлим камъни да, ги, да я разбием? Не, това ще няма време. Трябва да видим по-близо. А, това клип ще бъде по-смело. Караници. Да стартираме чекпоинта. Да. Това е друго. Сега да го добържим вече, наистина. А, сетих са какво искам. А, искаш да прескочим стената? Да, какво си мислиш, че искам? Не, за какво си мислиш, че искам? Стига! Окей. Okay. Стой! Чай да го завъртя. Чакай, не съм дигнала ръчка. Какво правиш? Не знам. Готово. Сега искам аз. Чао, аз ще хвана. Добре, дай те хвана. Ела тука, ела тука. За теб съм точно. Добре, идвам да те хващам. Ела тука. Хванах те по главата. Качи ли са? А, главата ми! Главата ми! Ай, не ще ти ни жорчката! Ти да! Мисля, че трябва да ти пусна. Добре, добре! Само назад трябва да. Добре! Сега съм аз този път. Да, вътре! Не, бе, бе, беше точно вътре, защо? Това ще ви го скипна как се опитваме да се... Аааа, това бе ще стане. Да, няма. Няма. Окей. Пуснах панелюто. А, по-бързо да пусни мъжката. Чакай аз. Дай така. Пак ще става скипвам. Просто да пни... Да, да, да! Може ли да не се изглупаш? Тъжам, просто да пни хачката. Аз не мога. Ти можеш. Не мога, само е да не успея да я пусна. Ще успееш, дай да се опитам аз. Не, дай, ще успея, имаш. Добре, сега дръпаш нагоре и натискаш бързо два пъти. Добре. Хвана ли? Добре, дръпаш нагоре. Успяхме! О май гад! Ръката ми! Ръката ми! Пусна ли си го на това? На какво? Да снима. Да. Обаче ръката ми! Ръката ми, човек! На мен не ми показва, че ти бъгна. На мен ми! Сега как ще хващам нещо? Чакай, дигни се нагоре! Ръката ми! А, виж от моя телефон. Лад, човек, виж колко вода, че мога скачам се! Yeah,
умели! Супер си! О, да, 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 това трябва да го пром. Да! Трябва да се качиш тук, да дръпнеш, е тук, е от ей так. Виж сега, скочи, е тук. Ух, не тук, не тук! Важно е да направя сейф. Не, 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 виж, е тук трябва да дигнеш е тая пръчка. Дигането на пръчки не е за мен, понеже съм сенака, човек. Абе, сената ще я дигнеш. Окей. Okay. Ама как бе? Не, не бе, дигни нагоре! Ай. Е така. Фанах се за другото, забрави. Човече, хора мисля това да е за клипа. Смисъл... Не, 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 още не. Ама е 15 минути. Не, колко минути да го правят? Окей, с моя супер джим пуснах тя, с моя супер джим съм страхотен. Отвори ли? Да. Ако искате втора част, пуснете един лайк.